Старт рекординг. Добър ден на всички. Днес ще прочетем част от статията "Права на човека" от Википедия. Статията е на 154 език. И ще ограничим тези четения до около 15 на минутки поради ограничения от YouTube. Права на човек. Правата на човека са морални принципи и социални норми, които задават определени стандарти на човешкото поведение и са защитени като законови права от местно и международно право. Те имат законов статут на неотменими основни права, които всяка личност притежава по рождение, само защото тя или той е човешко същество, и които са присъщи на всички човешки същества, независимо от тяхната възраст, етнически произход, местоположение, език, религия, етническа принадлежност или някакъв друг статус. Те са приложими навсякъде и по всяко време и затова са универсални и са егалитарни, в смисъл, че са еднакви за всеки човек. Изискват съчувствие и върховенство на закона и налагат на всяка личност задължението да уважава правата на другите хора. Те не трябва да се отнемат, освен в резултат на справедлив процес и въз основа на конкретни обстоятелства. Например, правата на човека могат да включват свобода от незаконно задържане, мъчение или екзекуция. Доктрината за правата на човека е крайъгълен камък на съвременната световна политика, оказвайки значително влияние върху международните отношения, международното право, дейността на глобалните и регионални институции, политиката на отделните държави и работата на неправителствените организации. Въпреки това, тя продължава да предизвика значителен скептицизъм, както и спорове за обхвата, характера и оправдаността на човешките права. Точното значение на термина "права" е противоречиво и е предмет на продължаващи философски спорове. Макар да има консенсус, че правата на човека включват широк кръг права, като правото на справедлив процес, защита от робство, забраната на геноцида, свободата на словото или правото на образование, няма съгласие кои от тези конкретни права трябва да бъдат включени в общата рамка на правата на човека. Според някои автори, дефиницията на права на човека трябва да е относително тясна, за да се предотвратят най-тежките нарушения, докато други се застъпват за по-високи изисквания. Идеята за правата на човека се развива едва в последните няколко столетия. Докато правната система преди това се основава на сложни системи от задължения, представи за справедливост, политическа легитимност и човешко благоденствие, която е изцяло независима от концепцията за права на човека. Нейн предшественик е идеята за естествените права, която води началото си от средновековната школа на естественото право, придобива известност в епохата на просвещението с работите на философи като Джон Лок, Франсис Хътчисън и Жан-Жак Бюрла-Маки и играе важна роля в политическия дебат на Американската и Френската революция в края на 18 век. На тази основа през втората половина на 20 век се развива съвременната система на правата на човека. Като подтик за това дават насилията на Втората световна война и Холокоста. Кулминация на процеса е приемането на Всеобщата декларация за правата на човека от Общото събрание на Организацията на Обединените нации в Париж през 1848 година. Всички хора се раждат свободни и равни по достоинство и права. Те са недарени с разум и съвест и следва да се отнасят помежду си в дух на братство. Темата се изучава в училищата чрез образование за човешки права. История. Предистория. Въпреки че идеите за права и свободи присъстват под една или друга форма през по-голямата част от историята на човечеството, те се различават значително от съвременната представа за правата на човека.
Според Джак Донари, в древния свят традиционните общества обикновено имат сложни системи от задължения, представи за справедливост, политическа легитимност и човешко благоденствие, които целят да постигат човешко достоинство, благоденствие или благосъстояние, напълно независимо от правата на човека. Тези институции и практики са алтернативи а не различни формулировки на правата на човека. Концепцията за универсални права на човека не е позната в древните цивилизации, като Древна Гърция, Древен Рим, Древна Индия, Древен Китай. Така, например, в тях робството е приемано за естествено състояние, макар корените на идеята за права на човека да могат да се проследят до стари документи, като Конституцията на Медина 622 година, Рисала ал-Хурук 659-713 година или Магна Харта. Средновековните харти не дават универсална гаранция за правата на човека, а представляват ограничени правни споразумения, отговарящи на изискванията на конкретна политическа ситуация. Самото понятие за права в различни езици не съществува преди 1400 година. 16 и 18 век. Коренът на съвременната представа за правата на човека може да бъде проследен до новата европейска история, Ренесанса и Реформацията, съпътствани от отслабването на феодалния авторитаризъм и религиозния консерватизъм в някои части на Западна Европа. Някои изследователи свързват този процес с спекулацията на юдео-християнската етика, докато други подчертават връзката му с формулирането на съвременната концепция за гражданство. Обявените през 1525 година 12 искания на селяните в началото на селската война в Централна Европа понякога са определени като първо прокламиране на идеята за правата на човека. Сред първите опити за теоретично обосноваване на идеята за универсални права на човека са размишленията на испански духовници от средата на 16 век, като Франциско де Виктория и Бартоломе де лас Касас, за правата на местните жители на Америка. По време на известния валядолидски дебат, Хуан Хинес де Саповеда, който поддържа аристократическия възглед за естествено разделение на човечеството на класи с различно достоинство, спори с Лас Касас, който се застъпва за равни права и свобода от робство за всички хора, независимо от тяхната раса или религия. През 17 век английският философ Джон Лок разглежда естествените права, определяйки го като живот, свобода и собственост, и твърди, че такива фундаментални права не могат да бъдат отстъпвани чрез обществения договор. През 1689 година законът за правата в Англия и претенцията за право в Шотландия поставят извън закона определен кръг от действия на властите срещу техните поданици. Първото известно използване на термина права на човека е от 1742 година, като той ще се наложи широка употреба в началото на 19 век. В края на 18 век американската 1776 година и Френската революция 1789 година водят до провъзгласяване на Декларацията за независимостта на Съединените щати и Френската декларация за правата на човека и гражданина, които формулират определени лични законово установени права. Освен това, Вирджинската декларация за правата от 1776 година узаконява и някои основни граждански права и свободи. Тези първи прокламации на идеята за универсални права на човека са съпътствани от разработването на тази концепция от философи като Томас Пейн, Джон Стюарт Мил и Георг Вилхелм Фридрих Хегел.
Ние смятаме тези истини за очевидни, че всички хора са създадени равни и че те са надарени от техния Създател с определени неотменни права, че сред тях са животът и свободата и преследването на щастие. Декларация за независимостта на Съединените щати 1776 година. 19 век. През 19 век правата на човека се превръщат в централен проблем във връзка с споровете около робството. Общественици като британският депутат Уилбърфорс се застъпват за забрана на трансатлантическата търговия с роби и за премахване на робството. Търговията с роби е забранена в Британската империя през 1807 година и през следващите години е наложена от британския флот и на другите страни, а през 1833 година в Британската империя е премахнато робството. В Съединените щати робството е премахнато на север между 1777 година и 1804 година, но се запазва в Южните щати, като конфликтът между двете страни довежда до Американската гражданска война, последвана от промени в Конституцията, забраняващи робството, осигуряващи равни граждански и политически права на всички жители на страната. През 1861 година в Русия е премахнато крепостничеството. Макар че освободените крепостни не получават свобода на движение в страната. До края на века робството е премахнато в повечето страни по света, като малкото останали са главно в Азия. Стъпка в посока на утвърждаването на универсални права на човека в международното право е създаването на Международния червен кръст и подписването на Женевските конвенции след 1864 година, които стават основа на международното хуманитарно право. 20 век. Първата и Втората световна война и свързаните с тях огромни загуби на човешки живот и мащабни нарушения на правата на човека стимулират развитието на съвременните механизми за поддържане на правата на човека. Обществото на народите, създадено през 1919 година, има за цел разоръжаването, предотвратяването на войните чрез системи за колективна сигурност, уреждане на споровете между държавите чрез преговори и дипломация и повишаването на световното благоденствие. Неговата учредителна харта е включена и правото да допринася за разпространението на много от съвременните права на човека. След Втората световна война функциите на обществото на народите са поети от Организацията на Обединените нации. Още от своето основаване тя играе важна роля в международното право, свързано с правата на човека. Организацията и нейните членове създават основната част от днешното международно хуманитарно право, тъй като е използвана като средство за дипломатически натиск както от либерално-демократични, така и от социалистически и постколониални позиции. Да видим дали има една картинка тук. Ето тук е Елеонор Рузвелт, Всеобщата универсална всемирна декларация за правата на човека на испански. Защо пък не е на испански? Това е Википедия. Т.е. тук други картинки няма. Ето тук има картинки, права на човека, цилиндър на Кир. От 6 век преди Христа понякога е сочен като първата харта на правата на човека. Значи 6 век преди Христа. Е така изглеждала първата харта на правата на човека. Безспорно много интересен документ. Това е фото на English Bill of Rights от 1689 година. Значи English Bill of Rights 1689 година. Декларацията на правата на човека и на гражданина от 1789 година. Това е много интересен документ. И Елеонор Рузвелт. Ами сега ще прекратим, тъй като наближаваме 15 минутки.
Стоп рекорди.